влезем на пещера. Окей, пак успя да ме излетят цигания хора. Те не знам те. Ако някой знае как се маха, ако е мил човек, моля да ми каже в Не е коментарите. мил, ако бях аз не така. Тихо, не. Ихаме. Ами аз намерих силвър, ако искаш няма ти дам, ако искаш ще ти дам. О, Култ! Ой, чин, мале, в тази пещера тук става нещо лудо, бат. В тази пещера е най-яката пещера. ледено. Лапай. Знаеш колко много орови има и някакви такива. О, фак. Аз смътаните сламчета. Между другото, да кажа на хората, които гледат и нали ми харесат рай, да знаете, че ще има и сингъл плеер, ще снимем на сингъл, понеже съм намислил как го направя самия сингъл. Епизодите съм казал, ще ги качвам като по, нали, максимум по 10 минути е така и ще ги качвам като много епизоди, ама ще играя един път, примерно. Ей го, Велизар се прецака нещо. Какво бъдле? Велио, може да видиш на клипа просто на каква богата пещера се озовах аз. Просто само да погледнеш към Не, защото аз ще пукна. третия клип гледай да видиш третия епизод, ще видиш за какво стана въпрос. Ще ги свържиш, бе. Няма да ги свързвам, защото не става, не му е повече от 15 минути да качвам, защото нямам шибан лиценз за YouTube. Когато ми дадат лиценз, тогава. Между другото, оставам си в този канал, защото при другия е същата цигания, няма смисъл да си правя нов. Няма никакъв смисъл, след като нямам отново лиценз. Съм говорил с хората, които трябва, те са ми обяснили какво става. Добре. Холи. Холи крап, тук има към 200 000 лид. Само ако на мене ми съвшиха, шиваните сматани толкова. Един толкова набързо. Колко ще си касна? Може би чух ти Харал как се наспами на мишката за торчови. Много обичаме някой те да спами за торчови, бате. Пати кефа. Окей, тук що намерих голд и виждам още, може би ви го виждате, че е О, доста. майко, тук 30 сламчета му бъдат, тук направо ще им го... Ще е ми майката, нали? Нали? Виждите. Окей, хора, много лоша идея е да направя така. Ако щупа това блокче, ще умра от вода. Обаче ако щупа това... момент човек съм, а? Те пак кой те е питал. Тогава. Окей, сега ще стигна от там, защото е супер много голд, нали? Трябва да го взема да си направя бронки, нали, такива глупости. Харал, разбира се. 36 волт. Окей, не мога да си направя торчове, почват да ми свършват. Не е хубаво. Но виждам слаймчета, от които си ги набавим тия. Гелчета, с които си направим торчове. Скоро може да очаквате клипове на League of Legends и така нататък. Обаче ще са на части, докато не ги оправят тези циганийки на части и докато не ми даде лиценз. Айде кеф. Така. Сега, смятам да след тук е долу, да мога да си взема този силвър. Това е доста добре, като за първи, като цял първи ден такова развиване, аз поне съм доволен от това развиване, което направихме. Аре бе, не мога да изгледа такова. Горе-долу бива масивна къща, така си направиха горе-долу, нали. Защото не е чак масивна къща, ще направя по-опната, ама само да почнем да се развиваме малко повече, защото сега е по-важно да имаме бройни такива, защото ще умрем като кучки иначе. Ева. Ева, бе! Като тебе. Тихо, бе! Не бе, стига верно. Искаш ли да духаш както и вече? Вило! Абе. Охо, да, намерих малко. Значи намерих супер много силвър и явно най-вероятно ще направя сворд.
Някакви такива, да знам. Аз съм си добър с това. Окей, спря да гърми, това, което е хубавото. Така, продължаваме тук да копаме. Намерих един човек. Аз намерих към 60-тин. Излъжал се на банка да не се. Окей, там беше последно за торчове. Ти си лоши няма да споделиш, защото... Хубавата новина е, че имам още. Добре. Така сега трябва да закачим горе, ако фейлна ще садна. Добре, фейлна. Как ще фейлна така мръсно е? Не, чакай, то нещастник да го убием. Гледай, вижте. Ама къде ме разлика? Дали си нещо с тях? Хук. Имам... Аре, не мога да го... 3. О, повече от 3. Умри. 4. 5. 6 е минуто. Това реземе ми излезе, че те убива. Много ги мразя тия. Виж ги, бе. Чакат да ми лагне и почват вече. Окей, сега тук долу е рисковано да падна, обаче... О, умря. Голд май. О, колко цин има, обаче Май дали? голд. Виля да взем ли този цин, защото тук има към 300 кила цин човек. Има и кола, има брони. За какво ще тия брони? Аз мислех, че Лито е тъпия цин. Че не е най-тъпата С роденица. мангалите. Събираме кин. Скоро вече трябва да почна да търся аксесуари, защото няма да тръгне само с един Джек Чейкъл. Намерих филва. Ок. Взимай го да справим бронки. Аз ще направя меч. Направи си. 7. О, тук има още цин, ама няма се занимавам. Достатъчно е 49 ор, като ги на 50, то на 3 май. Не знам. Горе-долу бива така. Масивно ще е. А брони още няма да си пращат. Аз съм добър и без брони, без това. Окей. То тин другия няма го взем, защото не ми трябва да взех си достатъчно за развиването за сега. Баща ти е нобака ти. Макни е велобразен, тапак ти. Нямам бута, защото обсъдно. О, това е силвър, чак го пропусна, разбира се. Колко ти тук има халата на сина. Окей. Те нагледам циганската мала. Циганската. Нямам нищо за хелване, много добра. Много добра мана. Амре е на сапун. What? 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 What the fuck? Is my Shut the banana? fuck up! The fuck up. Много зомбита. Не добре. Как не мога сега да намеря един чест вътре да има две полшанки, човек? Така ще се изкефа. Аз нямам. Така, тук има такова за топаз, което ще го взема. Защото все пак дори най-тъпата рода е важна, там пък виждам аметист, още по-добре. Сега как ще се кача, никаква идея си нямам, обаче я реши. Яко ти им бъдле, яко. Не, защо си поставям голтора, бе? Е за меч. Опа, неща притиснахме, не мога да вървиш. Да, само така трябва. Вижте, че много бързо наистина ми свършва супер. What? Ей, убима някакъв. Undead Viking, човек, сериозно ли това ще убие, бе? Това мога бил с най-забутания си меч. Така, нека си оправя малко инвентари. Тук ще има руди. Блокчета си тук. Ами, тази къща няма да получи. Ти така се направи, че като наспалва и чупим вратата. Чупим. Hold the fuck. Howdy е хубаво. Ми ще сетнем други спаун пойнт. Едно легалце ще намерим от някъде. Знам откъде ще намерим легалце. Мамо и майките са. Без глупости, Вило. Не слушат. Уе! Ти сериозен ли си, бе, бат? Трън на две късната. Да. Аз му духа за безплатно, който... Ай,